Добре дошли в част 3 от нашето семейно пътешествие из Европа. Вчера пристигнахме в Будапеща и днес се гмурнахме в чудесата на града. Взехме семейна карта за градския транспорт само за 5000 форинта, качихме се на трамвай и прекосихме целия град. Целта за деня беше да разгледаме колкото се може повече от едната страна на Будапеща, която се казва Буда. Разгледахме историческият музей, замъка Буда, църквата Матиас и рибарския бастион. Това са само част от местата, които разгледахме. Беше ден изпълнен с разходки, смях и потапяне в красотата на града. Шегата на страна, но Будапеща наистина е град, който задължително трябва да се посети. В късния следобед пресякохме моста към страната на Пеща. Почерпихме се с вкусна унгарска храна и съвсем случайно разбрахме, че днес, 20 август, е националният празник на Унгария. Нямахме представа, но се оказа, че тази вечер има грандиозно шоу с фойерверки. Вау, беше повече от уникално. Никога не сме виждали нищо подобно. Беше абсолютно незабравим ден. Благодарим ви, че бяхте с нас и заповядайте за част 4 от нашата европейска разходка.